Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин Беливанов, уважаеми гости, откривам 11-то заседание на Общински съвет Хасково. Гласуваме за кворум, колеги. В залата присъстват 39 общински съветника. Можем да пристъпим към работа по дневния ред, тъй като е налице необходимия кворум. Госпожо председател, декларация от името на коалиция за Хасково. Заповядайте, господин Пеев. Добър ден на всички. Да ви пожелая успешна работа за напред. Готвил съм си някои неща, но мисля, че текста, който вчера писах, е плод на емоция и затова няма да изчита това, което съм написал предварително, защото емоцията в повечето от случаите е вреден съветник. Новата власт в Хасково вече има 8 месеца зад гърба си. 8 месеца, които са достатъчно време да се даде някаква оценка. За съжаление, оценка не може да се даде. Защото 8 месеца на власт в Хасково са две неща. Страха и лъжата. Страха от репресии, уволнения, гонения. Стигна се до там, че секретаря на община Хасково да привиква кметове от коалиция за Хасково, да ги кара да си сложат ръката на сърцето и да се закълнат, че няма да се срещат повече с Георги Иванов. Колеги, България е член на Европейския съюз. 2016 година сме. Ние сме цивилизована държава, това е недопустимо. Лъжата е на власт, подкрепена от своята патерица. Средствата за масова дезинформация на коалиционния партньор на ГЕРБ. Тук не съм излезнал, за да говоря против политическа партия ГЕРБ. Факт е, че тя е единствената политическа алтернатива в България и представителството в този общински съвет на политическите групи е доказателство за това. Тук съм, за да се обявя против това, което се случва през изминалите 8 месеца в Хасково. Такъв страх в този град никога не е имало, откакто аз живея тук. Вече 15 години. И това, че на недоволните майки им беше задоволено недоволството с общински служби, не променя нещата. Нито едно назначение в община Хасково не е станало с конкурс 8 месеца. Помните ли какво беше предизборната кампания? Обещанията на кмета. Цинично е. Всичко, което кмета обеща в предизборната кампания, си остана обещание там. Днес на власт е лъжата. За всичко се лъжи. Всички се притискват. Вижте как гласува коалиция за Хасково. 9 съветника, 8 месеца. Да не мислите, че е от нещо друго, а не от страх. Че тези хора ги е страх. Да не изгубят бизнеса, да не изгубят работата си. Мен не ме е страх. И един братовчет нямам, който да уволните. Тук знам, че сте проверявали. Недопустимо е това нещо. В тази репресия през последните две седмици активно се включи Общинската избирателна комисия. В Хасково избирателна комисия, защото работи избирателно. Проверяват се кметове, сгафили, не излезли от фирмите си и се отстраняват, което е правилно. Включително говоря и за кмета от коалиция за Хасково на село Тракиец, Красимир Бойчев.
Последва още един кмет от ДПС. Но в момента, към днешна дата, има двама кмета, които имат фирми. Сверих и тази сутрин информация в търговския регистър. Тези кметове не са проверявани. Днес коалиция за Хасково, чрез нейния лидер, ще внесе искане до Общинска избирателна комисия да се проверят въпросните кметове. В същото време ще бъде изпратен и сигнал до прокуратурата, с който да се сезира държавното обвинение за това, че се работи избирателно, че се действа избирателно. Това, пак повтарям, е недопустимо. Истината е, колеги, че на власт в Хасково даже не е ГЕРБ. На власт в Хасково е Делян Добрев. И всички вие сутринта, като се погледнете в огледалото, виждате него. Това е истината. И всеки един от вас го е страх да мръдне, включително и кмета на общината. И не мога да повярвам, че човек на такава възраст, с такъв опит без и стаж зад гърба си, колега Пев, позволява това нещо да се случи. На последно място искам да ви кажа нещо. Аз знам всичко това как ще свърши. Вярвайте ми, знам. И това ще мине. Колеги, продължаваме по дневния ред. Постъпиха три извънредни докладни записки. Първата извънредна докладна е от кмета на община Хасково относно даване съгласие за побратимяване на град Хасково с град Сопол. Втората извънредна докладна е свързана с допълване на годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2016 година и отдаване под наем на имот публична общинска собственост. И третата извънредна докладна е отново от кмета на община Хасково относно избор на комисия по обществен ред и сигурност. Предлагам тези извънредни докладни записки да бъдат включени съответно под номер 23, 24 и 25, а до сегашната точка 23, питания към кмета на общината, да стане 26. Имате думата за изказвания по дневния ред. Не виждам. Преминаваме към гласуване по приемане на дневния ред. Моля, гласувайте. ...39 гласа за, без против и въздържали се, дневния ред е прият. Точка 1 от дневния ред. Докладна записка от кмета на община Хасково относно изменение на наредбата за определянето и администрирането на местните такси и цени на услуги на територията на община Хасково. Становището на Постоянната комисия по бюджет и финанси и на Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Колеги, имате думата за изказвания. Няма желаещи. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок.
БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. Тридесет и седем гласа за, един против, един въздържал се. Докладната се приема. Точка 2 от дневния ред. Обсъждане е докладна записка от кмета на община Хасково относно допълнение на наредбата за определянето и администрирането на местните такси и цени на услуги на територията на община Хасково. Отново становището на Комисията по бюджет и финанси, на Комисията по обществен ред и законност. Колеги, имате думата за изказвания. Няма желаещи. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. Тридесет и девет гласа за, без против и въздържали се. Докладната по точка 2 от дневния ред се приема. Преминаваме към точка 3 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно изменение на член 20 алинея 2 на наредбата за обществения ред при използване на пътни превозни средства и осигуряване безопасността на движението на територията на община Хасково. Становището на Комисията по бюджет и финанси, на Комисията по ТСУ и транспорт, на Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Колеги, имате думата за изказване. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе.
Народен съюз. Сряда 7. Четиридесет гласа за, без против и въздържали се. Проектът за решение по точка 3 се приема. Точка 4 от дневния ред. Обсъждане тук една записка от кмета на община Хасково относно изменение на наредбата за началния размер на наемните цени и цени при разпореждане с общинска собственост по реда на наредбата за управление и разпореждане с общинска собственост. Становище на Постоянната комисия по бюджет и финанси, на Комисията по общинска собственост и стопанска политика и на Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Колеги, имате думата за изказвания. Господин Пеев. Тази докладна е всъщност живо доказателство за това, което говорих преди малко. Идеята на тази докладна е следната. Да се увеличат до безбожие наема за масите в парковете, наемателите сегашните да се откажат, да се проведат търгове, които няма нормален човек, който се занимава с този вид бизнес, да участва. След това пак ще се вкара докладна и ще се намалят тези цени. Ще ви обясня защо. Всички тези паркове имат договор за наем. Те плащат месечен наем на община Хасково. Всички тези паркове, в този договор им е залегнало на наемателите да направят инвестиционна програма, която да спазват, т.е. да инвестират средства. Ако те не го правят, автоматично договора от страна на кмета на общината може да бъде прекратен. Понеже видяха кмета и администрацията му, да не ползвам други думи, че не могат по законен начин да изхвърлят сегашните наематели от парковете, и понеже предизборите ги беха обещали на свои хора, вие си знаете кои сте. Моля. Защото каква е логиката да се стимулира дребния и среден бизнес, да им увеличиш наема 5-6 пъти на масите, а в същото време те не са равнопоставени с останалите, които плащат това тротуарно право. Те не са равнопоставени, защото в центъра всяко едно кафе, то няма инвестиционна програма, то не плаща наем на общината. Докато парковете отгоре на всичко са задължени и да влагат средства, за да поддържат в идеален вид парковете, в какъвто са в момента. Друго, в тази докладна дори не е обосновано кое налага това нещо, да изравним цените, защото било несправедливо. Напротив, ето това увеличение е несправедливо, то няма никаква икономическа логика в него. Тези хора, за да оцелеят, трябва да дигнат цените. Като дигнат цените, ще им спрат клиентите. Като им спрат клиентите, те пак ще се откажат. Това е цялата работа. Категорично ще гласувам против. Други изказвания, колеги? Господин Иванов. Уважаеми господин Пеев, дами и господа общински съветници, госпожо председател, господин Баливанов. Уважаеми господин Пеев, вие даже не сте си направили труда да прочетете поне един от договорите на тези паркове, сключени по времето на вашия лидер. На вашия лидер. Там ясно е казано, общината има право с едномесечно предизвестие без никакви други основания да прекрати договор. Това обезсмисля вашето изказване. А причината, поради която господин кмета и администрацията са решили или не са решили да прекратят договора, няма никаква причина да ви се дават обяснения. Ама никаква. Това е ясно записано в договора. Разбрахте ли ме сега? Така че цената, масите, пък другия, пък след това друга, вие се изкарахте ванга, бе, врачка. Какво ще направим и ние след една година? Господин Пеев, дръжте се сериозно. Други изказвания, реплика. Господин Пеев, при обсъждането на тази докладна, аз чух мнение, че тези цени и при това изравняване, което все пак довежда до някаква справедливост
спрямо другите, които плащат тротуарно право в центъра и в районите по места зона 1, зона 2 и така нататък, са ниски, трябва да бъдат по-високи в парковите, отколкото в тези в, на тротуари и така нататък. И може би са прави. Ще ви кажа защо. Снощи, тъй като имаше една, как да го кажа, една листовка в мен, там някой писал някакви препатни неща, може би, не знам, вие знаете кой е написал това нещо. Така чака да проведа наистина как стоят нещата. И си избрах два парка. Един е беше Шлагера. Отидах там и да видя, чакай сега, там има парк. Този парк изпълнява си всъщност предназначението като такъв. И какво видях? Малко съмнително дали си изпълнява това предназначение, тъй като там има чисто мисловно 9 пейки. В целия парк, който някъде близо 3 декара, има 9 пейки, на които максимум могат да седнат 36 човека. Поброих масите в заведението. 40 маси. Така. Това е едно. Отидах в Версай. Заведението, което е в центъра. Така, същото е. Същото не спори от, от място. Моля ви, не от място, ще ви дам думата, господин Пев, после. Там има, с чисто мисловно, 7 пейки. Някой си оставил картата. Масите са близо 50, 47 или 8, айде, нека са по-точни. Така че, какви изводи правим от тук нататък? Тези собственици на заведението, ние в момента парк ли имаме или заведение? Оказва се, че би трябвало законодателът да е преценил, че в, за да бъдат поддържани добре парковите, трябва да се дават до 2% от парка за търговска дейност. До 2%. Обаче, какво става? Става обратното. Имаме много повече за търговска дейност, отколкото за почивка на хората. И какво излиза сега? Тези собственици си имат паркови, които трябва да ги поддържат, но заведение, т.е. заведение, което си има парк, а не парк, на който е разрешено да има част на малка територия като заведение. И всъщност, по този начин, и ако наистина с увеличението на цените намали, паднат посещаемостта, значи, по този начин ще си отвиваме парка обратно, по-малко маса ще има в самия парк, повече хора ще сядат, ще има повече скамейки и така нататък. Няма нищо лошо. Нека да има някакъв баланс. Но всъщност ние какво става сега в момента? Имаме заведение, а не паркове. Идете, вижте наистина Версай, идете, вижте Шлагера. И отгоре на това, тези паркове за мен не са естетически, не са хубави, не се поддържат. Има само една трева, нищо друго. Той има 20-25% зелена площ. Това е смисъла. Точно това е. Кардинално, че в момента уважаеми вие залагате, колеги, че там трябва да има заведение, трябва да намалиме цените и да се струпа народ там като заведение, а обединените граждани, които трябва да ползват тази публична общинска собственост, те не могат да ползват. Това ви казвам. Няма място. Това винаги ме е дразнало. Благодаря. Господин Пев, дуплика. Господин Иванов, наистина ви уважавам, сериозно говоря. Моля ви, координирайте изказванията си с господин Шалапатов, защото ставате смешни. Двете ваши изказвания бяха коренно противоположни, дори като логика и смисъл. Защото, господин Иванов, вие сте прав. Договорите съм ги чел, наистина там пише с едномесечно предизвестие, всичко приключва. В договорите пише, че ако не се изпълнява условията на договора, кмета прекратява. Тоест, изказването на господин Шалапатов е безмислено. След като тези паркове са в нарушение, прекратяват се договорите и се приключва. Аз не съм за това. И не е смисъл на това докладната. Докладната е за безбожно увеличение на цени. А не за това в какъв вид са парковете. Вашата комисия видяхме, вие не правите разлика между наем и концесия. Какво да говоря с вас повече от това? Да си вехте седели в БСП. На сериозна партия като ГЕРБ ни отивате. Други изказвания, колеги? Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ.
Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. Двадесет и седем гласа за, 2 против, 11 въздържали се. Докладната се приема. Преминаваме към точка 5 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно изменения в преходните и заключителни разпоредби на наредбата за определяне на местните данъци в община Хасково. Становище на Комисията по бюджет и финанси и на Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Колеги, имате думата за изказвания. Не виждам желаещи. Преминаваме към господин Пев. Следното нещо, по-скоро ми е въпрос към вносителя. Защо и към тази докладна, която е промяна на нормативен акт, изменение, няма никаква обосновка. Никаква. Други изказвания, колеги? Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. 40 гласа за, без против и въздържали се, докладната се приема. Точка 6 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно изменение в глава 2 местни данъци и такси, раздел 1 такси за битови отпадъци на наредбата за определянето и администрирането на местните такси и цени на услуги на територията на община Хасково. Постоянната комисия по бюджет и финанси, становище.
Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българи. Народен съюз. И Сряда 7. Четиридесет гласа за, без против и въздържали се. Проектът за решение по точка 6 се приема. Преминаваме към точка 7 от дневния ред. Обсъждане тук една записка от кмета на община Хасково относно изменение в член 5 от наредбата за придобиване, притежаване и отглеждане на кучета на територията на община Хасково. Становище на Постоянната комисия по обществен ред и законност. Благодаря. Колеги, имате думата за изказване по тази точка от дневния ред. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. Четиридесет гласа за, без против и въздържали се. Докладната се приема. Точка 8 от дневния ред. Осъждане до една записка от кмета на община Хасково относно изменение на наредбата за изграждане и опазване на зелената система на територията на община Хасково. Становище на Постоянната комисия по здравеопазване, екология и социални дейности и на Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Колеги, имате думата за изказвания. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок.
БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. Четиридесет гласа за, без против и въздържали се. Проектът за решение по точка 8 се приема. Преминаваме към точка 9 от дневния ред. Обсъждане на докладна записка от кмета на община Хасково относно одобряване на годишен доклад за наблюдение на изпълнението на общинския план за развитие на община Хасково за 2015 година. Становище на комисията по евроинтеграция, участие в оперативни програми и международни връзки и на комисията по обществен ред и законност. Благодаря ви, колеги. Имате думата за изказвания. Господин Пеев. Според последните изменения на закона за местните данъци и такси от 7 юни тази година, в член 69 е записано, че общински съвет по места определят начина и реда за събиране на такса смет. Тук се предлага редакция. До сега такса смет се плащаше разсрочено на... имаше възможност за плащане разсрочено на 4 вноски. Сега в член 17, алинея 1, се предлага тези вноски да станат 2. Така ли, извинявайте, аз помислях, че е следващата по списък. Съжалявам, извинявам се. Така. Изказвания, колеги, по точка 9 от дневния ред? Не виждам. Преминаваме към гласуване, което е общо. Моля, гласувайте, колеги. Седем гласа за, един против и един въздържал се. Докладната се приема. Точка 10 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно даване съгласие за отпускане на средства на тролейбусен транспорт ЕОД, град Хасково. Становище на Комисията по бюджет и финанси. На Комисията по общинска собственост и стопанска политика и на Комисията по обществен ред и законност. Колеги, имате думата за изказвания по тази точка. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. Тридесет и девет гласа за, без против и въздържали се. Докладната по точка 10 от дневния ред се приема.
Точка 11 от дневния ред. Обсъждане и докладна записка от кмета на община Хасково относно продажба на имот частна общинска собственост и учредяване право на строеж върху имот частна общинска собственост. Становище на Комисията по общинска собственост и стопанска политика, Комисията по бюджет и финанси, Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Колеги, имате думата за изказвания. Не виждам. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. гласа за, без против и въздържали се. Проектът за решение по тази точка се приема. Точка 12 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно прекратяване на съсобственост между община Хасково и физически лица чрез продажба на частта на общината. Становище на Комисията по общинска собственост, Комисията по бюджет и финанси, Комисията по обществен ред и законност. Изказвания, колеги? Не виждам желащи за изказвания. В тази точка са посочени 4 проекта за решение. 4-те проекта ще ги гласуваме по-отделно. Първия проект за решение – прекратяване на съсобствеността между община Хасково и Геобинар Керим Юсеин. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. гласа за, без против и въздържали се. Първото проекто решение от точка 12 се приема.
второто проекто решение прекратяване със собствеността между община Хасково и Петър Стайков Стайков. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. ...36 гласа за, без против и въздържали се, приема се втория проект за решение. Третия проект за решение – прекратяване със собствеността между община Хасково и Петрана Борисова Андонова. ГЕРБ. Извинявам се много. Само секунда задържате. Отново, колеги, гласуваме ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. 36 гласа за, без против и въздържали се. Третия проект за решение се приема. И сега преминаваме към гласуване на четвъртия проект за решение. Прекратяване на съсобственост между община Хасково и П.
Петряна Борисова Антонова и Станимира Антонова Раева. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. Тридесет и пет гласа за, без против и въздържали се. И четвърта точка от тази докладна по точка 12 се приема за провеждане на публичен търг с явно наддаване за отдаване под наем на обект публична общинска собственост. Становище на Комисията по общинска собственост и стопанска политика, Комисията по образование, култура и вероизповедания, Комисията по обществен ред и законност. Благодаря, колеги. Имате думата за изказвания по точка 13 от дневния ред. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. 36 гласа за, без против и въздържали се. Проектът за решение по точка 13 се приема. Точка 14 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно учредяване право на строеж за пристрояване към сграда, построена върху имот, частна общинска собственост. Становище на Комисията по ТСО и транспорт, господин Иванов. Комисията по общинска собственост и стопанска политика. И Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Колеги, имате думата за изказвания. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване на точка 14. ГЕРБ.
коалиция за Хасково? ДПС? Реформаторски блок? БСП? Българи? Народен съюз? Сряда 7. ...34 гласа за, без против и въздържали се, докладната се приема. Точка 15 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно учредяване право на ползване на пчелар за настаняване на пчелин върху земя общинска собственост. Становище на Комисията по общинска собственост и стопанска политика. Комисия по земеделието, горите и проблемите на селата и Комисия по обществен ред и законност. Благодаря. Колеги, имате думата за изказвания. Няма желаещи за изказвания. Гласуваме. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. 34 гласа за, без против и въздържали се. Проекта за решение по точка 15 се приема. Преминаваме към точка 16 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно одобряване на експертна оценка на недвижими имоти във връзка с определение на обезщетение за предоставено право на ползване върху имотите, попадащи в концесионната площ на находищата Чешмата, землище на село Въгларово, собственост на община Хасково. Становище на Комисията по общинска собственост, Комисията по земеделието и горите, Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Имате думата за изказвания, колеги. Няма желаещи за изказвания. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ.
Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българи. Народен съюз. И Сряда 7. 35 гласа са, без против и въздържали се. Проектът за решение се приема под точка 16. Преминаваме към точка 17 от дневния ред. Осъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно допълване на годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2016 година и отдаване под наем на имоти публична общинска собственост, откриване на процедура за избор на оператор за възлагане, стопанисването, поддръжката и експлоатацията на язовири и водоеми публична общинска собственост. Становище на Комисията по общинска собственост, Комисията по земеделието и горите, Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Колеги, имате думата за изказвания. Не виждам. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Господин Шалапатов, госпожо Белджиева, ще гласувате ли? Коалиция за Хасково. Господин Пеев, ще гласувате ли по тази точка? Добре. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българи. Народен съюз. Сряда 7. 34 гласа за, без против и въздържали се, докладната се приема. Точка 18 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно промяна в състава на Общински съвет по наркотични вещества. Становището на Комисията по образование и култура. Господин Янев. Становище на комисията. Комисията по здравеопазване. Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Колеги, имате думата за изказване по точка 18 от дневния ред.
Няма желаещи. Преминаваме към гласуване, което е общо. Гласа за, без против и въздържали се, докладната се приема. Точка 19 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от председателя на Общински съвет Хасково относно даване съгласие за разпределение на средства за финансиране на процедури инвитро и инвиво на семейства и лица, живеещи на семейни начала с репродуктивни проблеми на територията на Община Хасково. Становище на Комисията по здравеопазване и социални дейности. Комисията по бюджет и финанси, Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Колеги, имате думата за изказване. Няма желаещи. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българи. Народен съюз. Сряда 7. Гласа за. Няма против. Един въздържал се. Докладната се приема. Точка 20 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно подробен устройствен план, план за застрояване, план схема и парцеларен план за електрозахранване на поземлен имот с идентификатор 77195.112.19 в местността Карамотли, землище, град Хасково. Становище на Комисията по ТСУ и транспорт. Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. Господин Пеев, ще гласувате ли? ДПС. Реформаторски блок.
БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. И 6 гласа за, без против и въздържали се. Докладната се приема. Преминаваме към точка 21 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно подробен устройствен план, план за регулация на квартал 835, жилищен район Искра в град Хасково. Становище на комисията по ТСО и транспорт и Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Колеги, имате думата за изказвания. Не виждам желаящи. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7. 36 гласа за, без против и въздържали се, докладната се приема. Точка 22 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно подробен устройствен план, план за регулация на квартал 70, жилищен район Изгрев, град Хасково. Становище на Постоянната комисия по ТСО и транспорт. Господин Иванов, становище на комисията. И на Комисията по обществен ред и законност. Колеги, имате думата за изказване. Няма желаещи. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българе. Народен съюз. Сряда 7.
36 гласа за, без против и въздържали се. Проектът за решение по точка 22 се приема. Точка 23 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно даване съгласие за побратимяване на град Хасково с град Созопол. Становище на Комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Колеги, имате думата за изказвания. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е общо. Гласа за, без против и въздържали се. Докладната се приема. Точка 24 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно допълване на годишната програма за управление и разпореждане с имоти, общинска собственост за 2016 година и отдаване под наем на имот, публична общинска собственост. Становище на Комисията по общинска собственост. Комисията по обществена ред и законност. Благодаря. Имате думата за изказвания, колеги. Господин Пеев. Имам предложение за допълнение в проекта за решение, където пише обществена капалня в квартал Република, град Хасково, втори етаж, площ 211 квадратни метра, месечен наем 211 лева без ДДС. Моето предложение да се добави след ДДС запетая, като се запази предназначението на обекта за наемния период. Благодаря. Други изказвания, колеги? Виждам. Вносителя приема това допълнение, направено от господин Пеев, така че считаме, че докладната е с това допълнение. Други изказвания още веднъж питам? Няма. Преминаваме към гласуване. ГЕРБ. Коалиция за Хасково. ДПС. Реформаторски блок. БСП. Българи. Народен съюз. Сряда 7. Тридесет и седем гласа за, без против и въздържали се. Докладната се приема. И последна точка от дневния ред. Точка 25. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно избор на комисия по обществен ред и сигурност. Становището на Постоянната комисия по обществен ред и законност. Благодаря. Колеги, имате думата за изказване. Господин Пеев.
Не знам, може би е пропуск, но в състава на комисията няма нито един представител на Общински съвет Хасково. Смятам, че е право на, че е редно да има първо такъв представител и второ, че е право на мнозинството да предложи човек и да избере. Моето лично мнение, не ангажирам никого тук, е, че това трябва да бъде или юрист, или човек, който има подходящото образование, защита на национална сигурност и така нататък. Така че, ако мнозинството сметне, нека да предложи такъв представител, смятам наистина, че е редно и един човек от Общински съвет да присъства в тази комисия. Може да бъде и член на Комисия по обществен ред и сигурност. Но редно е все пак мнозинството да си го определи. Други изказвания, колеги? Доколкото господин Пев не направи конкретно предложение, а предложи на мнозинството от Общинския съвет да излъчат представител, няма изказване за излъчване на подобен представител, преминаваме към гласуване на докладната в този вид, в който е. Още веднъж питам, има ли други изказвания? Няма. Гласуването е общо. Колеги, моля гласувайте. Гласа за, без против, един въздържал се, докладната се приема. Точка 25 от дневния ред е питания към кмета на община Хасково. До настоящия момент писмени питания не са постъпили. В предходното заседание на Общински съвет бе зададен въпрос от господин Пев, който ще изчета. Интересуваме къде се намират в момента двете крави и бика, които са дарение на община Хасково и тъй като не е спазена волята на дарителите, каква е възможността, настоявам за писмен отговор, дарителите да подадат заявление и да си получат обратно дарението, което не се използва по предназначение. Давам думата на господин Бел Иванов да отговори. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа общински съветници, във връзка с питанието можем да направим следния отговор. Скулптурните фигури на животните, две крави и бик, в момента се намират в складовата база на предприятие Екопрогрес. Оставени са за съхранение през месец октомври по нареждането на тогава изпълняващия длъжността, временно изпълняващия длъжността кмет на община Хасково. Госпожа Неделка Станева. Решението е номер 899 от 18 септември 2015 година на основание член 42 от алинея 6 от Закона за местното самоуправление и местната администрация. Общинския съвет Хасково избира за временно изпълняващ длъжността кмет на община Хасково инженер Неделка Тенева Станева, заместник на кмет на община Хасково за срок до полагането на клетва от новоизбрания кмет. Решението влиза в сила от деня на регистрацията на кмета на община Хасково за участие в местните избори. Това е в протокол номер 48 от 18 септември. В регистъра за дарение миналата година 2015. В регистъра за дарение на община Хасково, регистриран под номер 212 от 2.7.2015 година, е заведено дарение от ДЗЗД Консорциум Хасково Туризъм 2013 за сумата от 3815 лева и 40 стотинки. Сдружението е със собственици Blue Art Велин Динков 29% притежаващ, Студио Унико ЕООД Георги Иванов Петров притежаващ 23%, Хасково Ню Медиа Груп ЕООД Иван Георгиев Петров притежаващ 31%, и Хасково Медия ЕООД Георги Костадинов Пеев притежава 17%. Договора за дарение е заведен под номер 212 от 2.7.2015, както ви казах. Консорциума
представляван от Георги Иванов Петров, наричан по-долу дарител, сключа настоящия договор за следното. Дарителят дарява 3815 лева и 40 стотинки за художествени елементи на градската среда в Хасково. Сумата се превежда по банковата сметка на общината. Сумата се внася в касата на община Хасково, стая номер 308. Дареният се задължава да използва дарението за художествени елементи на градската среда. Дареният приема с благодарност направеното дарение. Настоящия договор се състави 3 екземпляра, един за дарителя и 2 за дарение. Дарител Георги Петров, дарен Георги Иванов, кмет на община Хасково. Така, с фактура номер R-1504-78 от 10.6, един месец по-рано, може би, 2015 година, на стойност 2545 евро или 4978 лева от фирма DSEW Collection са изплатени от бюджета на общината с банков превод от 17.6.2015 година. Т.е. средствата от дарението са постъпили по сметката на общината, след като тези фигурки са закупени вече с бюджет на общината и реално средствата, които са дарени от вас, много ехидно са смете. Поне изслушвайте, като някакво, имайте някакво възпитание, все пак сте грамотен човек. Както виждате, аз не съм усмихвам ви, като говорите. Гледам внимателно и слушам. Тоест, парите са използвани за друго, а тези фигурки са собственост на общината, закупени са с пари на данъкоплатец. Благодаря ви. И използвам възможността, ако ми позволите, да ви информирам както сме изпълнили поставената задача за монтиране на чешмички на открити площи. В момента сме монтирали две нови и сме разкрили една. Едната, която е възстановима по-скоро, е пред и универмага, работи, и двете са по алеята на Кенана, нови. В момента четвърта ще монтираме на Емача. Благодаря. Благодаря, господин Беливанов, и за двата отговора. Господин Пев. Благодаря, господин кмете, за изчерпателния отговор. Надявах се наистина, че точно така ще бъде, но не стана ясно тези дарени средства, които са къде са отишли, ако не са за това. Ами питаме кмета, бе, господин. Кмета питам. И имам въпрос, на който също, ако може сега да ми отговорите, мисля, че писмен отговор не е необходимо. От около месец прави впечатление, че улиците на град Хасково се разкопават с цел газификация, което е чудесно, но не се поправят след това изкопите. Визирам улица Георги Кирков, визирам улица Булаир и други. Какво прави тази връзка община Хасково, за да се изпълни общинската наредба, където е описано реда и начина, по който и сроковете, в които трябва да се възстанови в цялост уличната настилка. Благодаря ви. Господин Беливанов, заповядайте. Средствата са използвани за оформление на градската среда. Предполагам, виждате, че площада, другите са оформени, а фигурките са купени с наши пари, ваши, мои и на нашите съграждани. Относно възстановяването, прав сте, ще ги възстановят. Има внесен депозит, ако не го направят, как и този депозит остава, с които ние ще ги възстановим. Благодаря. Благодаря. Други питания от зала, колеги? Няма. Закривам заседанието.